Почистването на лицето е една от най-важните стъпки за здрава и красива кожа. Колкото и качествени продукти да използваш, ако кожата не е добре почистена, те просто няма как да подействат. През деня върху лицето се натрупват себум, прах, замърсявания, остатъци от грим и всичко това буквално пречи на кожата да диша. Тенът изглежда по-сив, кожата губи свежестта си, а активните съставки от кремовете остават на повърхността. Затова не подценявай тази стъпка, почиствай сутрин и вечер. След като кожата е добре почистена, идва ред на подхранването. Нанасям крема с леки масажни движения, за да стимулирам кръвообращението и да помогна на кожата да усвои по-добре активните съставки. Това не е просто нанасяне, това е грижа. Когато нанасяш крема по този начин, ти не само подхранваш кожата, а и подпомагаш нейното възстановяване. Стимулираш микроциркулацията, помагаш на активните съставки да проникнат по-добре и да работят там, където наистина има нужда. Околоочната зона изисква още повече внимание. Там кожата е много по-финна и чувствителна, затова движенията трябва да са много нежни, без натиск. И накрая нещо, което често се пропуска, са мускулите на лицето. Те имат нужда от активация. Кратка фейс йога практика помага да ги активираме, да подобрим тонуса и да събудим лицето. Грижата за лицето не е само какво слагаш върху него, а как го правиш.